хора, аз съм Дени БГ, Дени Лего БГ, може би ще го изрежа, не знам. Добре дошли в този канал за Лего. Така, днес ще разглеждаме темпали на Лего Ninjago. Започваме, като напишем тук темпъл. Темпълт. Ето, темпъл, така. Даваме Ninjago. Fire Temple. И нека да намерим първия темпъл. Баяса. Ето. This is a first temple. Така. Какво представлява темпъла? Ето това е темпъла. Значи, виждаме гармадан с земните, стон тези. Така, виждаме, че сенсево и тук виждаме една малка сгъваема част. Виждаме меха на Лойд. Нека да разгледаме билда. Имаме две книжки. Първата книжка ето Мастера Спинчицу. Така. Това е темпо, който ще разгледаме. Това са 48 инструкции. Първо, ето тук ни обясня това 2012 или как. Ето как са буквите, пакетчета. Ето така нататък. Така. Първи пакет получаваме това. Първи пакет получаваме един Storm, Golden Ninja Lloyd, още един Storm и Sensei. Да, Гармадон. Започваме с робота. Ето така. Визуалация. Ето така. Така. Ето тук слагаме златни части. Това кръгче много рядко. Това продължаваме. Ето това са за ръцете, отдолу са за краката. Ето вече ръчките за движенето. Така. Вече почва да изгражда формата си. Ето тук слагаме един вид защитното боди. И ето тук, мисля, ето сега го връщаме. Да, ще седят. Не, ето ги мечовете тук, но тук този пакет довършим работа. Сега правим двете кръчета. Оп, извиняйте. Така. Ето така. Тези части, както може да ги видите, са още от 2012-2013. А ги срещаме в новите Ninjago. Да, специални части, ето така. Посещаваме техник частите. Ето тук Gold и още една техник. Ето тук имена. Тази част. Това са такива гумички, добре. Така. Ето частта за крака. Опа, изпадна нещото. Така, ето сега тук сигурно правим фида, т.е. това малката част на кръка, значи крайната долната част, с която стъпваме. Чакайте малко. Спира малко. Okay. Точно така, дами и господа. 6, 7. Спърмолива.
още техните части. Защо са направили... Не, вижте сега. Преди вижте какво са направили. Това. С това. А днес, ако това беше днес, първо щяха да сложат на това място тези двете с ето това. Едно, две. И тези двете, това отиваше там. Това изчезва. Това си остава. И тук става едно. Това изчезва. И това се обръща. И става един вид ето така. Малко ми е трудно, но да, нещо такова. Или ние преди смисъл тези двете долните части. Тази. Блока да са го поставили и така да се конектват. Така ще да е книгата. Но явно така са направили сега, да. Да, ето тук още това може ли? Да, беше вид. Добре, тук е добре стъпката. Чакай, какво? Тази част. Защо се направили? Защо не са го направили само тези двете? Това трябва да се махне. Да остане това. Или това да е на по-задна стъпка, да се усвои по-рано, защото сега, брат, ти толкова часи, ако си изгубил тази част, ако си я намерил, не знаеш, ако ти липсва тази страница, чисто един вид няма да може да разбереш, че трябва да слушай това тук. Това нещо няма да разбереш, че трябва да го слушаш. Ето тук. Имам предвид ето тук. Ако нямаш... Извинявам се за прекъсването, не трябва да свърша на работа. Тоест, ако нямате тази страница, това няма да разберете, че го има. Да продължаваме. Така. Да. Тази стъпка е малко подкастрана, защото може и без нея просто можеше по-рано да се служат отдолу. Може и по-рано можеше да се служат, но това е решение на Лего. Това обаче е нещо... Това тук е нещо добро. Защото все пак, ако не знаеш какво е това, все пак Лего са ти го обяснили, че това може да се мърна и да, истина. Да. Тази стъпка е много важна, защото все пак ето тази част. Да, ето тук обаче изпускат стъпката. Те един вид просто не добавят стъпката, че това е... Чакайте. Не е така. Извинете. Не е право, ами е така. Един вид сега го показват, но миналата стъпка показах, че може да се коди. Все пак един вид ни дават малко
яснота за другата стъпка, как да го направим в ето такова нещо. В ето такъв режим, така че браво на Лего тук. Явно съм... Явно като съм гледал цялото, не съм забелязал ето тези. Няма значение да се знае, че са там. Продължаваме. Сега сигурно сглобяваме главата. Добре, в една стъпка няколко части, умно решение, дори са направили две. Значи, вместо да използват две стъпки, Лего още от сега си правят това. Защото е хубав смисъл не да сглобяваш, не да търсиш друга страна, ами да ти е показано, че тук са две. Това са ръцете. Вижте сега. Значи можеше да сложат тук, да го дължат стикери. Можеше. Но когато го сглобяваш, чак тогава да го лепнеш. Защото ти мога да залепиш на криво, брат. Кой би го направил това? Все пак, Лего тогава са били още в ранно такова, така че... Оп! Хората, които носят очила, малко ще им трудно да забележат това, но... И... Да продължим. Така, ето както виждате, така е билда. Значи... Може да го смеша в една стъпка. Да са... Всички части да са тук. А не да са разпръснати, но... Де да знаеш, може така... Добре. По две, разбира се. Добре. Най-накрая. Ето това. Най-накрая. Ай все пак и в края на страницата, ако сте се объркали, се добавим по две. Ето това вече е нещо по-голям прогрес, защото вече в по-новите книжки блъскат повече страници. Примерно тази е 48, а за същия билд, който ще ви го покажа, защото някой ден, ако разглеждаме меховете, Lego Ninjago Legacy, извинявайте, са направили същия робот, само че с по-нови части или не знам как, и ще разгледаме този билд. Ай, втори сезон. Добре, нека продължаваме. Така, ето тук. Изрично, както виждате тук, са ни показали как да се конектне, което е добре. Добре, така Лего много добре се справя тук. Най-накрая! Най-накрая! Извинявайте, но не мога да рисувам. Няма значение. Но си намерих един пен такъв за... Смете снимам видеото от таблета. По-лесно ми е, по-голямо екрана, но да. Най-накрая да направят нещо такова. Ето го. Сложили са такава стрелка. Но можеше просто да направят така. Това може. Но те се решат. Така. Още един.
още едно такова. Най-накрая нещо такова. След пак всички стъпки са показани. Това зеленото. Улеснили са си малко хартия. Да, малко хартия са си улеснили, но ако се чуете какво си пускате, ето тази малка част. Тя явно е нещо като била в... Май в сезона беше като някакво проследяващо устройство, не помня, не съм... Ето я най-накрая. Може просто да слоите една стрелка, но да. Тогава Лего са правили... Явно дизайнерите са искали да дадат на хората яснота, къде да се закачи, така че браво на хората, наистина създатели на Лего. Продължаваме. Добре. Явно вече почват малко по-така. Един вид се опитва да спестят хартия. А сега, ако ви покажа една книжка, нищо не съм списал. Те слагат страница след страница и така. Смисъл. Сега много не харчат. Повече слагат хартия. Защото един такъв мех, ако намеря, значи това видео ще го свърши, може би ще направи легасито, да видите само за робота колко е страницата. Защото за един робот и то имахме и фигурки, така. Ето го меча, нали, специалното е, да, така, ето. Това са всички номерата, може да си ги запишете. Lego.com. Да, това е било някакво приложение. О май гад! Lego Cool Max Instructions. Вижте тук. Here is the Green Ninja. Флик граде се. Това е 2013-2012 Lego City, брат. Не това. Аз ще взема пинко-розовата пантера. Сложих пинко-розовата пантера. Lego City. И това е списание било яко тогава на времето си. Ето Win. Не. Техник. Да. Това беше цялата книжка на Temple of the Light. След като завършим темпалите, всички темпали от първия до последния, който не помня кой беше, да, ще започнем с меховете. Оттам с превозните средства и така нататък. Но сега нека да започнем с втората книжка, която една идея май се пада по-дълга или по-къса. По-дълга, да. Защото гледаме ето тази структура. Малко тук се го тех. Но да, нека да започваме. И явно това Лего и това е било екскурзно. Тук е май била единствената екскурзна. Но да продължавам с видеото.
Започваме с пакетче номер 3, който построява това, а останалите са силно 4. Така, първо, добре, ето така започва билда. После това и това, понеже рисувах с синьо и ми се отбелязваше на някои неща на Лего, така че да, смених го за няколко секунди. Можеше да са заедно стъпки. Един вид да спестят тази половина, един вид да рисуват това по средата, да наредят всички тези, направят стъпка 2. И вместо 4-5, тук да беше четвъртата така, а петата така. Добре. Тук, както виждате, вече започваме структурата на третата стая, защото останалите две малки стаи са от тези. Така, слагаме тези малките и добавяме лепенки. Значи, показали съм точно така и така, къде, значи първо, къде се поставя това и първо на кое да сложите лепенки. Това го одобрявам. Да продължаваме. Вече започваме тази структура. Това мисля, че надпълни. Можеше това да направят в една стъпка. Но така се решили Лего. Така, тук имаме, добавяме щит за удължаване с крайче. И да, това е едната част, която влиза така, като малка стая. После правим другата част, тя е подобна на едната, просто от другата страна. Ето така. Гонг и special part is this. This is special part. Special part е тази, защото тя е така гумена част. И имаме гонг. Най-накрая да са от повече части. Така, добавим още две такива и слагаме гонга от тази страна. Поне си показали къде ми. След това слагаме 4 такива и са показани точно къде трябва да се сложи. Това е добре. След това правим стените за точно така, за вторият етаж. Ето, чекайте с малката бързо го направих. Така, тези са за отварянето и затварянето. Свичваме и тук вече правим ето такива, един вид да минават фигурки, мини фигурки, единиците, една единица, една от комбат. Може да се улеснят, но това са Лего. Така, после да, няма значение, тук поне слагаме една стена и така. Нали знаете се тук какво обяснях? Ето така трябва да станат звете. Първо, така трябва да ги държиш, те ще се разгубят. Второ, по-хубаво да бях направили да вземеш това и да ги связиш това и да ги направиш така. След това тази част да бях сложили тук, да бях направили
да бяха соли така и дръжката, ама. Леко са, брат. Това за какво е? Ще разберем. Сериозно? Добре, защо това една част, брат, една стъпка? Да бях си соли тука, брат. Нямате ли някакво? Ето тук, брат, да бяхте сложили. Ето тук. Ето тук да се добави това, защото това е стопер, ама. Далее. Тази стъпка, брат. Сега е ред на стълбите за катерене. Да, защото мога да правите такива, някакво такова за катерене, такива работи. Чакайте. Най-накрая. И кои части точно? Не знам. Свалях. Чакай, но this are pieces. Липса това. Трам. После добавяме тези. Тук. Сега вече изполучава това. Това не помня на кой беше оръжието. Но слагайте тук. Сега правим оръжейна. Ето всичките оръжица. Ето да, точно тук е оръжейната. Поне тук не са нарисували да си сложи цепето, брат. Поне са го направили. Две такива, окей. И back number 4. Добавяме вече тези 4. Да. Така. Това добре. Те бяха ребут онези. Имаше ребут темпъл. Ще го разгледам в друго видео. Да, ето така. Това е за тези. Ребут сордовете ли бяха? 1, 2, 3, 4. Кай. Where call? Да имаш ребут костюми, да. Просто ги добавяме. Добавяме още такива. От отдолу сега бъдат още такива. Слагаме такава и такава. Вече слагаме, направихме втория етаж. След това правиме така. Да. Така и така. Тук добавяме тези, това може би са гъмове. Добавяме този покрив. Сега мисля, че правим някакъв покрив. Това са стъпките. Това са някакви гарги. Тук добавяме така. Се прави момчето. Так. Поне. Да. This is the temple of light. И нека само да напишем бързо.
мехове. Нинджаго мех. Да бие. Къде то мех, бе, брат? Самурай мех. Ето. До някъде има разлика. Но ето сезон 2 Голден мех. В смисъл. Блейда нас. Да. Сейву. Този дълго тяло. Това ще го гледаме друг. Това беше клипа. Бай-бай!